Тротро къпе Мечо. О! Горкият Мечо. Омазах го целия. О, Мечо, трябва да те изкъпя. Май и двамата трябва да се измием. Първо аз. Ето на, готов съм. Така е много по-добре. Сега е твой ред, Мечо. Ето, готово. О, шоколадовото петно си стои. Тротро, какво правиш? Мамо, виж. Мечо разля чашата си с течен шоколад. Явно Мечо е доста непохватен. И целият се изцапа. Трябва да го изкъпем. Ще го сложа в пералнята. Заповядай, Тротро. Мечо е съвсем чист. Мечо! Още си малко влажен. Трябва да те изсуша. Още си мокър. Ще те сложа на слънце. Слънцето ще те напече. И по-бързо ще изсъхнеш. Добре ли си, Мечо? Не те ли боли? Мечо, ухаеш чудесно. Ухаеш на слънце. Уха. Тротро и рибката. Тротро, време е за обяд. Но аз си играя, мамо. Идвай, че ще изтине. Заповядай, Тротро. О, не! Не обичам риба. Не мога да я изям. Сетих се. Ще я скрия. Ама, че гадост. Къде ли да я сложа? Сетих се. Под чинията. О, не! Вижда се. И така се вижда. Така също не става. Свърши ли, Тротро? Хрумна ми нещо. Мамо, свърших. Браво, Тротро. Сега ще ти донеса десерта. Служи си отново салфетката. Олеле, ами сега? Заповядай, Тротро, изяж си десерта. Ох, че вкусно! Мамо, нахраних се. Отивам да играя. О! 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 Лили, Зои, здравейте! Какъв хубав балон имаш, Лили. Хайде да потичаме с него.
отлетя. Балонът ми! Нямам си вече балон. Не плачи, Лили. Чакай, ще ти дам салфетката си. Браво, Тротро! Какъв вълшебен фокус! Браво! Фокусникът Тротро благодари на двете дами. Тротро не си дава играчките. Тротро, би ли ми подал червения молив? Не мога. И на мен ми трябва. Подай ми тогава жълтия. Не мога. Той също ми трябва. Добре, подай ми тогава някой молив, който не ти трябва. Не, тези моливи са мои и ми трябват за моите рисунки. Играй си с нещо друго, Лили. Не, Лили! Не пипай камиончето ми. Може да го щупиш. Не! Не тази. Тази е любимата ми. В момента я чета. Не пипай тромпета ми. Лили, дай си ми самолета. Можеш да си вземеш и топката. Браво, браво! Изпусна всичките си играчки. Тези играчки са мои. Тогава аз ще играя с моите си играчки. Лили, ще ми дадеш ли за малко кънките си? О, не! Толкова се забавлявам с тях. О, Лили, само за малко. Не, тези кънки са мои. Ще ти дам всичките си цветни моливи. Не, вече не ми се рисува. Ето, ще ти дам и тези играчки. Не са по-забавни от кънките ми. Сетих се, ще ти дам камиончето и тромпета и ще си играеш на клаксон. Добре. Татото, направете път на камиончето ми. Уха, като си даваш играчките е много по-забавно. Тротро и следобедният сън. Тротро, време е да си починеш. О, не. Да. Прибери си играчките и лягай да спиш. Но, тати, искам да продължа да си играя. Знаеш ли, тати, изобщо не ми се спи. Ако искаш после да играеш с Лили, първо трябва да си починеш. Така го мразя този следобеден сън. За какво ми е? И да пазиш тишина. Наистина още ми се играе. Тихо, Мечо. Пази тишина. Сега вече може да поиграем заедно. Ще ти направя къщичка. Харесваш ли новата си къщичка? Туту! Може ли да минем? Туту! О, много сме шумни.
Отивам да пояздя малко. Давай, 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 по-бързо! И патица, кокошка, гъска, петел. Време е да ставаш, Тротро. Вече можеш да си играеш с Лили. Казах ли ти, че е добре малко да поспиш? На какво ще играем, Тротро? На състезание. Който пръв стигне до дървото, печели. Добре, давай. Ох, толкова съм уморен. Ужасно ми се спи. Спечели. Какво ще кажеш да дремнем малко? Таз добра. Нали преди малко стана от сън? Тротро.